Здравейте, колеги! Виждам, че има много хора, които качиха снимки в курса, за да помогна на всички буквално да обясня наново как се пускат тренд линиите и нивата. Всички сте се справили много добре. Просто в тази работа всичко трябва да е перфектно. Затова искам наново да ви покажа как трябва да изглежда, примерно как трябва да се чертават едни тренд линии, едни нива. Понеже е важно. Сега, когато дойдете на графиката, може просто да си отдалечите екрана на седмична графика. Почвам първо на седмична графика. Може да си отдалечите екрана да видите в момента, когато цената се намира на такива много ниски нива, е добре да видите къде е най-ниското дъно, което въобще е имала самата цена. Най-ниското дъно, това в момента е ето този спайк или така наречената опашка, като пишем, че това дори може да е монтли ниво, т.е. много ниско ниво. Следващите по-хубави, по-силни нива, предполагам са тук, защото вижте имаме много отблъсквания. Т.е. имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6 и назад. Това ниво е точно 1.34. По принцип, правете си ги кръгли нива. Винаги ще има някакъв спайк, който е над нивото или малко под нивото. Затова по принцип се чертават зони. Но по принцип ще ви го показвам по-напред, да не се бъркате сега. Зона означава да се хванете тук по въгълника, ректангъл, и да начертаете от най-ниската точка от най-високата точка до най-ниската и да се дръпнете назад. И да знаете, че цената, ако дойде в тази зона, примерно тук, дойде тук в тази зона, независимо в началото или тук до края, вие трябва да се прибирате самите профити. Няма толкова много да ви занимавам сега с тези зони, защото по-напред ще ги учим и ще ги чертаем пак постоянно. Когато на седмична графика виждаме, че за момента имаме още едно ниво. Вижте тук как има множество дъна и тук има още един спайк. Тоест тук имаме едно ниво, което имаме множество отблъскване и предполагам, че това е 1.22.500. Просто си ги правим 22.500, пак си натискаме weekly, т.е. че е седмично ниво това. И в момента нямаме нужда да чертаем повече нива. Просто нямаме за какво. Трябва сега да почнем да пускаме тренд линии. Нещо важно, което виждам, че всички бъркате при тренд линиите, е, че пускате тренд линии примерно до тук. Не е окей, или пък само до третия връх. Не е окей, защото цената може да се върне и пак да се отблъсне тази тренд линия. В бъдеще тя ще коригира от нея. Така че се налага, когато си я пускате до край. В случая няма да дърпаме супер много, но по върховете, по опашките, натискаме си два пъти, избираме си weekly, за да знаем, че това не е седмичната тренд линия. Заключвайте ги, да може, ако нещо се случи, да не ги мърдате. В смисъл, когато си давате графиката напред и назад, да не се мести. Другото ниво, което почваме да правим, това вече е на дневна графика, понеже тук имаме много силно дъно. Ето тук. Идваме и използваме хоризонтален рей. Това е когато не искаме назад да чертаем, защото нямаме къде да го хванем това ниво. Използваме си от текущото дъно. Правим го на 16700, избираме Daily, заключваме го. Тоест знаем, че тук цената е пробила, най-вероятно ще дойде до седмичното ниво. Тук може да се оформи някоя формация за обръщане, която ще учим днеска, и цената да направи възходящо движение. На дневна графика, когато чертаем тренд линии и когато имаме такова силно падане, тези тренд линии малко са безмислени. Но въпреки това пускаме. Това ни е дневна тренд линия. Пуска се по първите два върха. Това ни е единствения върх, който имаме тук.
и си пускаме въпросната тренд линия. Натискаме пак два пъти и избираме Daily. Важно е да знаем коя тренд линия на каква графика ни е. Но вижте, пускаме ги през върховете до някое ниво, където след това цената се обръща. Когато пускаме отново тренд линия, ние се избираме ето по този начин да хваща първото дъно и второто дъно. В бъдеще, вижте, трети път се докосва цената, отива нагоре, четвърти път пробива я и така вече започва да пада. Тази тренд линия отново идваме и си избираме, че е daily. Тоест, когато сме на дневна графика, това са daily, дневни тренд линии. Следващата тренд линия, която правим на дневна графика, от върха към другия връх. Ето буквално по този начин. Отново да идваме и си я поставяме като daily. В момента сме се начертали всички дневни тренд линии, които виждаме в момента на самия екран. Тук назад няма смисъл да четаем, защото няма да ни върши работа. Така че ето по този начин изглеждат дневните тренд линии. Разбира се, тук сега имаме някои нива, които трябва да си пуснем. Избираме хоризонтален рей. Назад има още откъде да го хванем. Цената падала и преди това ниво, но нямаме нужда просто. Виждаме, че тук в момента след това вдигане цената има множество опашки, които е докоснала това ниво, които са докоснали това ниво. После тук го е пробила, върнала се да го тества. Нека да приближа да се вижда. Цената го е пробила, върнала се точно да тества и направила ново движение нагоре. Пак го е пробила надолу, пак го е тествала. Значи тук вече, тук е подкрепа, тук е съпротива, а тук вече съпротива, подкрепа, съпротива, съпротива. Тоест на нас това ниво виждаме, че имаме множество отблъсквания, затова го правим. Другото ниво, което трябва да направим, още две нива има. То е връх. Когато имаме такъв връх, но виждаме, че цената все пак, нали, съпротива, подкрепа. Тук, когато по принцип отблъскванията не са точно само едно кръгло ниво, примерно са 1.25, тук е по средата между тези върхове и тези дана. Когато имаме малко разстояние, в смисъл тук рейнджа е малък, може да си начертаем рейндж, иначе си чертаем ето такива нива. Тоест, пак казвам, когато виждаме, че има множество отблъсквания от една точно кръгла цена, тогава си пускаме само една линия и си я именуваме daily, weekly и така нататък. Но когато имаме малко повече разстояние, т.е. вижте тук върховете как са. Тук върховете са на цена 1.2474, а пък даната са на цена 1.2531. Тоест имаме един 50 пипа рейндж, където цената просто не е достигнала точно кръглото ниво 1.25. След като ни достига, спускаме този рейндж, защото знаем, че тук след това, когато цената дойде до това ниво, знаем, че може да си коригира самото движение. Друго, ето следващия вариант, това е тук на 1.21. Цената се отблъска от много точни такива нива. Хубаво е да ги чертаете равни, т.е. когато пускате рейндж, когато пускате тренд линии, чертайте ги така, че да е разбираемо. И трябва всички тренд линии да пресичат цената. Абсолютно всичките тренд линии трябва да пресичат. Ако пуснете тренд линията само до тук, не знаем тук какво се случва. Тоест, ако пуснете по този начин, по-къса, защото виждам, че малко се пуска тренд линии. Ето така, по този начин. Ами не е окей. Нали? Тренд линиите трябва да са да пресичат цената и да докосват някое ниво. Или
да докосват друга тренд линия, която е на седмична графика, примерно, която също ни показва, че тук има съпротива. Така се чертават общо взето. Не се притеснявайте, добре се справихте като за първи път, дори много добре, но искам да ги отработим тези неща, да може максимално добре да чертаем по графиката. Защото всичко е в чертаенето. Идваме на 4 часа. В принцип, когато сте 4 часа, нали, имаме допълнително други тренд линии. Примерно тук. Идваме, именуваме си я H4. Само тук ще натиснем да е отдолу, да ни пречи. Т.е. H4 се показва по този начин. И си да заключваме. Насам, вижте, има множество тренд линии, които може да се пуснат на 4 часа. Където виждаме, че цената при всяко докосване е правила нисходящи движения. H4. H4. Сега ще ви кажа какво означават тези тренд линии, защо така се чертаят. Тук цената се е отблъснала 4 пъти и е направила много силно падане надолу. След това е пробило тренд линията, тествало е тук на нивото и вижте, направила е възходящо движение. Тук цената е направила нещо като двоен връх, т.е. това е фигура, която е за обръщане на тренда. Ето вижте, двоен връх, пробит, тестван и цената започва много рязко да пада. Пробита и тествана и тренд линията и именно това нещо ни помага да знаем, че ние тук надолу само трябва да продаваме. Когато трендът започне да стане остър, започва да става по-силен и по-силен, се налага да чертаете няколко тренд линии. Нали, първите два връх. После от втория връх към третия връх, където виждаме, че цената направи още по-силно падане. После виждаме, че тук имаме нови, т.е. още една тренд линия. Пускаме. Когато се случи това нещо, може да се изтриете някои от тренд линиите и то най-вече тази първата. Всички други тренд линии нека да останат. Това е тренд линия, която трябва да 4 часа, т.е. да пишем H4 на нея и тук също да пишем H4. Защо толкова много чертаем тренд линии? Защото когато имаме такъв силен тренд и в момента докосва месечно ниво, ето тук месечно ниво докосва в момента, най-вероятно тук в тази зона, когато цената пробие, ето така ще правя, в тази зона, когато цената пробие тези тренд линии, ще се образува фигура, която обръща самия тренд. И от тук нататък ще имаме тестове и най-вероятно нов тренд нагоре. И именно за това нещо го правим. За това нещо чертаем тези тренд линии, защото за в бъдеще ще ни помогнат да хванем тренда още от началото на самия тренд. Още от началото на появата му. И всичко това ни помага да разберем какво прави самата цена, какви движения прави и как ние да влезем в сделка с максимална печалба. Това беше всичко. Ще кача видеото, гледайте го пак и ви желая успех, разбира се.